сте на марша, нека приветстваме 17-ти ученически гвардейски отряд към Средно училище Крум Попов, град Левски. Руско-турската освободителна война от 1877-78 година ще донесе освобождението на поробените българи и възкресението на българската държава след почти 500 години османско робство. Но свободата даром не се получава. Хиляди руски, румански, сръбски и финландски войни и български опълченци дадоха живота си за нея. Стотици са помощниците на отряда на генерал Павел Карцов при неговото зимно преминаване на Троянския проход. Те помагат за изхвърлянето и изхранването на войската и конете. Неоценима е тяхната помощ при прочистването на трудно проходимия проход в лютата зима на 1877 година и при изкачването на планинските оръдия, необходими за превземането на укрепения турски редут Курт Хисар на билото на Балкана. Основният ръководител на цялата тази дейност, свързана с физическото и продоволственото подпомагане на отряда, както и с събирането на важна разузнавателна информация, е игумена на Троянския манастир Хаджи Макари. Манастира става отправна точка за планиране, разузнаване и организиране на немислимото зимно преминаване на прохода. Това е едно величаво дело не само на този велик човек, но и на всички монаси от манастира, както и на всички българи. Но нашата цел е да ви представим един малко известен факт, предхождащ всички тези събития. Спасяването на Троянския манастир от опожаряване и разрушение от турския башибозук през далечната 1877 година. Живата картина, която ще видите, проследява този кратък, но героичен момент от историята на манастира. Около Троян започва съсредоточаването на около 1000 души башибозук. По-голяма част от жителите, основно жени и деца, бягат по високо разположените в Балкана махали и колиби и към Троянският манастир. Башибозуците разбиваха дютяни и къщи, ограбваха стоки и покъщнина и ги препращаха в техните села, след което запалваха ограбената къща и дюкян.
Убиваха безмилостно всеки стар или млад българин, който не е имал възможността да избяга. Манастира ще ви пази, елате всички. Това продължаваше цели 3 дена. Влезте всички. Манастира ще ви захраня. На 4-тия ден Троян догаря. Хората гледат от байрите как изгарят къщите и имотите им, но няма какво да сторят. Успяват единствено да убият няколкото от плячкосващите башибозуци. На 8 август, втория ден от унищожаването на Троян, част от все още жадната за кръв и зверства башибозушка орда тръгва след избягалите жители към Троянския манастир. Виждате ги цигани стават на почвания виждите. Вижте ли я? Появата на башибозука пред манастирските двори е сигнал за пръснатите наоколо българи каква съдба ще очаква храма. Но ако не се организират за неговата отбрана, взето е решение светата обител да се пази на всяка цена. Оформят се групи с ръководители и са уточнени позициите по съседните баири. Добре. Днес след дълго време от към опожарения Троян идват жадни за кръв башибозуци.
Вие не трепвате, бе, бърдейци. След престрелка и дадените жертви, турците остават с убеждението, че манастира се охранява от всички места, от добре въоръжени българи и решават, че не си заслужава да рискуват живота си и се оттеглят към Торян, да продължат грабежите
и никога повече не се появяват пред Троянския манастир. Така на този ден, 8 август 1877 година, троянци и жители на околните села, заедно с монасите, спасяват Троянската света обител от унищожение и ние днес можем да се насладим на неговата красота и духовна утеха. Драги зрители, станахте свидетели на живата картина, представяща защитата на Троянския манастир. Всичко това стана възможно благодарение на родолюбиви българи, пазещи своята история. Да си спомним и не забравяме всички дали живота си за свободата на нашето отечество България.